Книгата Белите петна в бизнеса акцентира върху пропуснатите или неосвоени до момента възможности, които могат да подобрят функционирането на една компания. Целта е читателите да започнат да откриват, използват и дори създават подобни бели петна. Кои са белите петна всъщност? Това са възможностите, които не сме забелязали, които не сме създали и дори тези, които отричаме. Написаното разкрива връзката между стратегическите избори, тактическите решения и методите за работа. Коментират се въпроси, свързани с комуникация, манипулация, трафик, бюджет, цени и парадокси на потребителското поведение. Книгата Белите петна в бизнеса разкрива ценни за бизнеса специфични техники за подпомагане на управленските решения.